През май 1876 година една шепа мъже слизат от кораба Радецки и поемат към Балкана. Те знаят, че шансът им да оцелеят е малък, но вярват, че свободата струва много повече от човешкия живот. Начело върви поет, революционер, човек, който превърна думите в оръжие. Христо Ботев. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Четата е обградена, гладна, изтощена. Срещу тях цяла армия. Те са хиляди, но няма да минат. Духът им не се предава. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят сводът небесен. Ботев знае, че краят е близо, но знае и друго, че делото ще надживее куршумите. Моята молитва нека бъде свобода или смърт. Около него падат един по един, млади, непримирими, готови да умрат, за да може един народ да живее изправен. Това не е просто чета. Това е клетва, написана с кръв в Балкана. Балканът помни стъпките им. Вятърът още носи ехото на изстрелите, а тишината – последният дъх на поета. Навръх вола куршумът го настига. Поетът пада, но България се изправя. Ботев умира едва на 28 годишна възраст. Там, дето паднах аз, и гроб не искам. Земята цяла нека ми е дом. Но думите му оставят да водят цял един народ. В онзи ден куршумът убива тялото му, но нищо не може да убие идеята. И днес, повече от век по-късно, Ботев още върви по Балкана и ни гледа. Умря сиромах за правда и за свобода! Те не победиха в битката. Те победиха времето. Защото народ, който ражда хора като Ботев, никога не може да бъде победен. Свобода или смърт.